Здравейте! Благодаря, че сме заедно, че ще споделим практиката си днес. Днешната практика е изцяло седнала. Няма да използваме ръцете си, ще сме седнали, ще е бавно и приятно и ще разтегнем основно долната част на тялото, но малко и горната. Все пак трябва да има баланс. Нека започнем с кръстосани крака върху постелката, да затворим очи и да осъзнаем тялото и дъха си. Усетете вдишването и издишването. Усетете тялото, което е седнало на земята твърдо. Таза, корема, изправения си гръб. Нека бавно отворим очи. И така, нека започнем да отворим крака малко по-широко от таза, стъпили на земята и с гънати колена. Когато показвам, днес ще показвам моето ляво, ще бъде ваше дясно, за да ви е по-удобно. Вдишваме, издължаваме гърба и краката падат надясно. И двата крака и може би усукваме леко тялото надясно. Вдишваме в център и правим същото наляво. Краката, колената падат наляво, като колената са под горе-долу прав ъгъл и усукваме наляво. Вдишваме още 2 пъти. Издишваме надясно. Вдишваме и издишваме наляво. Последен път вдишваме в център, издишваме надясно, вдишваме и издишваме наляво, усукваме. Последен път ще направим същото. Вдишваме, издължаваме гърба, издишваме, краката падат надясно. Краката са под прав ъгъл, коленете. Вдишваме, издължаваме гърба и тук издишваме и се опитваме да подпрем ръце надясно зад нас, като усукваме максимално много този път. Можем да останем така, изправени, а можем и да застанем на предмишници, както ни е удобно. Да усетим това хубаво усукване в долната част на гърба и разтягане. Дишваме и издишваме тук. С вдишване се изправяме, но не променяме позата. Тялото гледа в една посока с ханша и просто с ръце отиваме назад и се облягаме на ръцете си, така че да усетим приятно разтягане във външната част на лявото бедро. Дишаме тук. Може да застанем на лакти, ако не го усещаме достатъчно. И натискаме с лявото бедро надолу към земята, за да усетим още повече хубавото разтягане на външната част, която е доста пренебрегвана част от тялото ни. Дишаме и се наслаждаваме. Със следващото вдишване се изправяме внимателно и ще направим същата на другата страна. Вдишваме в център, издишваме, краката падат наляво. Вдишваме, издължаваме гърба и с издишване се завъртаме максимално наляво и може би лягаме тук или стоим изправени, както е удобно за всеки от нас. Усещаме усукването, не забравяме да дишаме, да масажираме коремните органи. Със следващото вдишване се изправяме внимателно, спазваме позицията на краката под прав ъгъл в колената и в една линия с ханша. Издърпваме ръцете назад и се облягаме приятно, колкото ни е приятно назад, за да усетим хубавото разтягане в дясното бедро този път. Не е нужно всяка практика да е бърза и да е с много пози. Понякога е необходима и такава практика, на която да се наслаждаваме по-бавно, да усетим всяка поза и да не бързаме, не се изпотяваме, но все пак да усетим тялото си, да знаем, че правим нещо за него.
Нека да вдишаме и да се изправим. Сега нека допрем ходилата едно към друго. Отваряме краката в страни. Колената са отново под прав ъгъл. Може да са с малко по-широк ъгъл или малко по-близо, както усеща всеки от вас. Ако това е прекалено трудно към момента, може да сложите една възглавничка под седалището, за да ви надигне. По този начин краката ще могат да се отворят малко повече тазобедрените ставички. Вдишваме тук с изправен гръб и с издишване се накланяме напред, за да се изпънем гърба и да усетим приятното ново разпъване в таза, в задната част на краката. Дишаме тук, гърба е изправен. Със следващото вдишване лека по лека се изправяме и нека легнем на постелката. Краката са стъпили, сгънати в колената и сега десния крак ще се кръстоса върху левия под формата на буквата на цифрата 4. Така, че глезене да е върху левия крак. Вдишваме и с издишване вдигаме левия крак и го притискаме възможно максимално близо до торса. Като главата е легнала, раменете са легнали на пода, ръцете помагат, те не бутат до повече, отколкото трябва. С десния крак активно избутваме навън, отваряме коляното и с левия бутаме навътре. Отпускаме се и дишаме, усещаме приятното разтягане и в задната част на крака. Дишаме. Издишаме, отпускаме. Сега нека кръстосаме изцяло десния крак и нека отпуснем двата крака да се завъртят изцяло наляво. Главата гледа надясно, може да отворим ръце в страни и да усетим това приятно усукване. Ако не ви е удобно, тук може да поставите между коляното си едно малко одялце, което да умекоти. Не е нужно колената да докосват пода. Единственото, което е важно тук, двете рамена да са твърдо на постелката. Дишаме. С вдишване вдигаме краката и с издишване освобождаваме. Ще направим същото на другата страна. Кръстосваме левият крак върху десният под формата на цифрата 4. Вдишваме и с издишване издигаме десния крак към таза. Ръцете ни помагат. С лявото коляно бутаме активно навън. И дишаме. Забележете едната страна в сравнение с другата. Има ли различно усещане? По-често на едната страна е по-лесно, отколкото на другата. Дишваме и издишваме. Кръстосваме изцяло краката и ги оставяме да паднат надясно. Отваряме ръцете в страни и поглеждаме, може би, наляво. Раменете са твърдо над постелката. Дишаме и се наслаждаваме на приятното усукване. Сега с вдишване изправяме краката и ги оставяме да стъпят на постелката. Ръцете оставяме близо, плътно до таза и с вдишване бутаме с краката, дигаме дупето нагоре, така че да застанем в мост на рамене. Може да сключим ръце под дупето, като се стараем коленете да не излизат навън, да не влизат навътре, да сочат в права линия с пръстите на краката. Дишаме, стягаме дупето, стягаме гърба, корема, всички мускули са ангажирани.
Краката ни бутат нагоре, усещаме приятното активиране на мускулите на задната част на тялото. Дишваме и с издишване бавно, прешленче по прешленче се отпускаме. Сега може да прегърнем краката към тялото, да се залюлеем, да масажираме малко гърба и да се отпуснем с крака изпънати напред, длани сочещи нагоре, глава отпусната на постелката, да затворим очи за последната ни поза шавасана. Нека да отпуснем тялото, да отпуснем мускулите, които напрегнахме, макар и леко. Да усетим разтегнатите сухожилия, раздвижения гръбнак. Нека благодарим на себе си, че макар и за кратко отделихме време да бъдем със себе си, да се раздвижим, се разтегнем и да усетим енергията, движеща се в нас. Нека да размъртаме пръстите на ръцете, на краката, смъртаме главата и внимателно да се изправим до седнало положение, може би все още са затворени очи. Усетете гърба, усетете себе си и си благодарете. Нека да отворим очи. Благодаря ви, че бяхте с мен. Надявам се отново да практикуваме заедно. Намасте!